прави дебют на Олимпийски игри, голяма радост за внучката на Жулиета Шишманова, защото за първи път ще участва на тази възраст на Олимпийски игри в Лондон. А сега украинките бяха се така позагубили като ансамблово присъствие сред елита. Ето че отново ги виждаме. Ирина Дерюгина. Интересно ефект на начало. Малка грешка от труден елемент, ефектен. Малко еднообразна музика. Уж танго би трябвало да грабне и да закипи кръвта от музиката.